Здравейте на всички и добре дошли в днешния клип. Днес ще ви разкажа една история от Deep Web. Затова настанете се удобно, ударете по един лайк, вземете си любимата плюшена играчка и ако някога решите да влизате в Deep Web, имайте едно на ум. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го правите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Историята е дълга, затова една, но ако ви хареса, ще ви подготвя още. За да ви дам някакъв контекст, това е приятел, който ми показа как да стигна до Deep Web. Той винаги е бил наистина очарован от него, но след моята история на ужасите с дълбокия уеб и хакерите в него се отдръпна за малко. Той не продължи да използва дълбоката мрежа до около една година след моята история. Той не е казвал на никого. Ще купи откранати продукти на Apple, наркотици и други. Преди около седмица или два купуваше кокаин, не беше от продавач, който обикновено купуваше от него. Но това беше наистина чудващо. Така че той даде на продавача адрес и фалшивия имейл, който използва, за да могат да останат в контакт, докато сделката не приключи. Моят приятел не беше твърде притеснен. Този човек изглеждаше професионален и това беше същата процедура за по-голямата част от покупките му. Той каза да му го изпрати в кутия за филми или нещо подобно, което майка му няма да очаква да има наркотици вътре в него. Това беше неговата най-голяма грешка. Той остави на човека да разбере, че е само тинейджър. Но моят приятел не е от най-внимателните хора. Няколко дни по-късно майка му влезе в стаята и му донесе филма, който бил поръчил интернет. Той го взе и го отвори, но вътре нямаше нищо, нито кокаин, нито нищо. Просто парченце с гъната хартия. Отворя на нея пише, имаше проблем, пиши ми на емайла за повече подробност. Най-долу на кутията той беше оставил имейла си. След това моят приятел веднага се свърза с него. Той отвърна, ако го бях изпратил, може да ни проследят и двамата да бъдем в затвора. Нека се срещам на училището в 7 часа, ще направим сделката лице в лице. Училището не беше прекалено далеч, затова той каза на майка си, че ще учи заедно в нас. Веднага след това той се запъти към мъжът, за да приключат сделката. Той ми се обади и му пита дали бих желал да ида с него, да бъде по-сигурно. Обаче му отказа, защото имах твърде много звучен. Но забравих да му кажа да вземе нож или нещо остро, просто ако нещата се объркат. Когато стигна до паркинга пред училището, видя кола, която свиркаше. Беше джип, но номерът му беше покрит с тиксо, а стъклата бяха прекалено тъмни, за да се види нещо. Мъжът слезе от колата и даде наркотик на приятелят ми, а той му плати. Изглежда, че всичко е минало добре. Приятелят ми се качи в колата, пусне там и ми звънна да ми съобщи, че сделката е минала добре. Обаче забележи, че другият мъж стоеше там, сам. Защо ли чака? Не се замисли твърде много и тръгне. Но на първият светофар забележи, че дилърът кара точно зад него. Приятелят ми започва да се безпокои, но продължи да кара. Когато стигна до квартала си, мъжът все още го преследваше, затова той реши, че ще е лоша идея да спре пред дома си. Зави и продължи да кара към съседния квартал. Направи още няколко завоя с надежда да се измъкне от джипа. За негово щастие вече нямаше никого отзад. И затова той спря в гаража си и отиде да си почива. Същата нощ той дочувства като двигател на кола. Погледна през прозорца и видя джипа, който беше паркиран пред дома му. Колен и оплашен, отиде на долния етаж и погледна през прозореца. В колата беше дилърът, който пуши и говореше по телефона. А до него имаше още един тип, който изглеждаше по-страшно. Имаше рошава коса, мръсна тениска и въпреки, че беше тъмно, приятелят ми забележи, че мъжът има огромен белег от изгаряне на врата и на лицето. Той продължи да гледа двамата мъже, докато вторият тип започва да гледа към прозореца по-често и по-често. Накрая започва да се взира точно в същия прозорец, на който беше и мой приятел. Вече изплашен, реши да се обади на полицията. Не му пукаше дали ще вкарат и него в затвора заради наркотиците. Дръпна се от прозорца и полицията му каза по телефона да вземе някакъв остър предмет да се защити докато те дойдат. Изчака около 5 минути, когато видя една фигура, която излезе от стаята на майка му, която все още спи. Човекът затвори вратата зад себе си и забеляза, че моят приятел го е видял. Фигурата се стремна към приятелят ми с нещо остро, което изглеждаше като нож, повдигнат в ръката му. Приятелят ми взе стъклена ваза и я хвърли към фигурата. Тя се разби, а той падна на земята. Когато жертвата светна лампата, видя мъжът с белег как лежи на земята, целия в кръв и парченца стъкла стърчащи от лицето му. Тясното му око кървеше много зле, но въпреки това той бавно започна да се изправя и да пристъпва към приятелят ми. Но за негово щастие намери нож и го заби в рамото на мъжа с белег. Започна да извива на пода целия в кръв. Веднага щом чу сирената на полицията, започна да се влачи към вратата. И двамата престъпници бяха хванати, но се оказа, че майката на приятелят ми е била убита по брутален начин. Гърлото й било прерязано, била е наръгана 23 пъти, а устата й била залепена. Приятелят ми бе арестуван също за наркотици. Жалко за загубата му, но според мен вече никога няма да припари до дълбоката мрежа.
И това историята, хора, напълно истинска и се надявам да ви е харесал. За сигурност не е била приятна. Обаче, ако желаете да чуете още такива истории изнапред, намерил съм доста хубава история, е доста дълга. Затова покажете ми, че тия епизоди ви харесват. Всички знаят как, като се абонирате, оставете по един лайк или коментар. Оценявам го. И така, вече може да се успокоите, не влизате в Deep Web, защото виждате какви работи става. Благодаря ви, хора, че гледахте. Ако желаете, може да си вземете свичери, фен, тениски и какво ли не от Sunday Habit. And don't forget, stay cool.